уважаеми силистренци! За нас е огромно удоволствие. Аз съм Владимир Гълбов. Имал съм честта да работя с много от хората, които седят на първи ред. Няколко думи за мен. Аз не само съм работил с тях, имам голям опит като журналист, като човек, който се занимава с политика. И така получих приятното право и задължение да водя днескашната среща дискусия, една от поредните. Искам само да започна с това, че ние сме много признателни за цялата организация и любезната покана да бъдем тук в този крайдунавски слънчев град. И може би по традиция трябва да дадем първо думата на Енвер Хатипоглу, който е ваш съгражданин, човек положил много усилия в последните дни да разговаря с вас. Един от хората, който може да застане с открито лице пред вас. Уважаеми приятели, силистренци, днес сме в Силистра с надеждата, че започваме едно прочистване на България от най-връхна точка и от най-занамерената в отношение на нашите приятели, които до сега се грижиха за нас. Първо искам да кажа ще едно добре дошли всички гости, които дойдохте от различни страни на България до тук. Днеска Силистра ви посрещат много горещо. С наши приятели, с които сме вървяли много, макар че са от другата страна, но вярвайте, в момента и сред тях има много хора, които са с нас. Имаме много полза от хората, които са по полетата. Силистра знаете, че е една страна малко земеделска и нямаме време да отделим и минута. Затова всеки един от вас, знаем, че представляват много повече хора. С тяхното представителство дойдохте тук. Навсякъде до сега аз тръбях, че съм силистренец, се гордея с това. Наистина се гордея, че съм силистренец, защото силистренца са мълчаливи. Не викат много, не протестират, но винаги избират правилната страна. Благодаря на господин Касим Дал, благодаря на господин Формен Исмайлов, че потеха тая вълна и вижте това, което по принуда се прави в момента, макар и мълчаливо, радвам се, че успяхме да ги замълчиме, започна една хубава вълна, започна една алтернатива, която наистина истински ще представлява Силистра. Благодаря ви и добре, че дойдохте. Втория човек, който ще говори пред вас, е доктор Юксел Ахмед. Той е също именит ваш съгражданин. Заповядайте. Добър ден на всички гости, уважаеми приятели. За тези, които не ме познават, казвам се Юксел Ахмед. Висшист съм по образование, но това го казвам не с цел да се изтъкна, а поради факта, че висшето образование съм си го завършил през 1988 година в така наречената епоха на социализма и за разлика от моите връстници, не беше задължително да сътрудничиш и да си агент на Държавна сигурност, за да завършиш висшето си образование. Аз открито заставам пред вас и смея да твърдя, че никога не съм сътрудничал нито доброволно, нито добрословно към системата на Държавна сигурност. Благодаря за присъствието и на гостите от цяла България, както и на приятелите от Турция, които също не са безразлични към процесите, които протичат в България. Още веднъж благодаря.
На сцената сега ще се качи човек, който вие много добре познавате, професор Людмил Георгиев. Той държи под око всички срещи, анализира ги, но винаги е емоционален в това, което има да каже с публиката и хората, които са дошли да приемат и прегърнат нови идеи за модерност. Здравейте на всички. Радвам се, че съм се регистрирал. Благодаря за поканата. Ще се опитам да бъда съвсем кратък, за да има възможност повече хора от вас да се кажат думата. На две неща искам да се спра. Първо, че съм безкрайно щастлив, че Владо Гълъбов доокомплектова екипа, който в продължение на години работи с Касим Дал. И сега всички сме отново заедно. Той беше човека, който наистина ръководеше пресцентъра на ДПС, пак казвам, като част от екипа на Касим Дал. Това, което не че ме притеснява, просто ме възмущава в изминалите месеци, е, че някакси медиите, без да се замислят, разбира се, това беше провокирано от кликата около Ахмед Доган, започнат да наричат нас отцепници от ДПС. Истината обаче е съвсем друга. Истината е, че ние бяхме първите хора, които се опитаха да изказват различни мнения в ДПС. Истината е, че това различно мнение не се приемаше просто. Миналата година, заради това, че изказах различно мнение, аз бях принуден да напусна ДПС. Тази година, заради това, че изказваше различно мнение, Касим Дал беше изключен от партията и от парламентарната група. После Форма Исмаилова, после нашия приятел Адем Ахмед от Кърджали и така в цялата страна. И аз питам в крайна сметка, кои са истинските отцепници на ДПС? Аз мисля, че не сме ние, а че това е Ахмед Доган и кликата около него. Говорим се с моят приятел Касим и му казвам, брат, това е положението. След като ти и ние изработихме закона за досиетата на държавна сигурност, сега очевидно на практика трябва да почнем като апостоли да ходим и да призоваваме хората наистина най-после това статукво, което продължава в България 22 години, създадено и възпроизвеждано именно хората от бившата държавна сигурност, най-после да бъде преодоляно. Второто, което искам да кажа е, че имате специални поздрави от Вели Кара Ахмед, моя брат мюсюлманин, с който започнахме мълчаливото бдение пред Министерския съвет. Специални поздрави от него. Съжалява, че не може да дойде тук, просто той има проблеми с очите и придвижването му е много трудно. Но аз питам тези хора отвън, които поднасят днес в неделя венци пред джамията, тук, защо не дойдоха в София? Защо не се присъединиха към нашия протест? А нашите искания са прости и ясни. Ние искаме всички политически партии в България да декларират, че няма да използват религиозните вярвания и убежденията на хората за партийни цели. Ние искаме също така да приемат основните политически партии да не правят партийни мероприятия на по-малко от 500 метра от молитвените храмове в България. Било джамии, църкви, синагоги и така нататък. И пак казвам, тези хора и претендиращите, че спазват правата на мюсюлманите в България, нашите бивши приятели от ДПС, можеха да дойдат в София и да ми подкрепят, защото тук ставаше дума за чисто граждански проект, за чисто граждански инициатива. Както и да е, няма да бъда голословен, ще очаквам въпроси, ако има към мене. Още веднъж благодаря ви за присъствието, да сте ми живи и здрави. Още
още един участник, който няма нужда от представяне. Това е авторът на книгата "Досието на Дамян Биков". Много добър оратор и човек, който като че ли отвори кутията на Пандора и продължава да бърка в нея без страх. Заповядайте. Здравейте, приятели! Много се радвам, че съм в Силистра. За първи път идвам във вашия хубав град. И за съжаление, така първите неща, които трябваше да видя в Силистра, са вашите полицаи. Това няма нищо лошо. Аз им благодаря за това, че ни пазват тук, защото вероятно срещу нас има някаква опасност. Вашият град, за съжаление, така, разбира се, но в града ви е намерил политическо представителство в двама така наречени политици, които аз много отдавна чувам само по медиите. Това са господата Гинай Сефер и Митхат Табаков. Те се приличат по много неща. Едното от тях, разбира се, са причастността към комунистическите служби за сигурност. Казвам това, защото те са много добър образ на настоящата българска политика. Тези хора в нормална страна никога не биха били членове на никакъв законодателен орган. Тези хора в нормална страна, с биографиите, които имат, и тук не говоря само за държавна сигурност, тук говоря за пропилените стотици хиляди долари на хазарт. Тук говоря за всичко това, което се случва, че са феодализирали цял един район, че са го запушили с мафиотските си далавери. Тези хора нямаше да бъдат в Народното събрание, щяха да са на едно много по-лошо място. Щяха да бъдат в затвора, директно да го казвам. И ние днес излизаме и с идеята да променяме българската политика. Това правим. И затова обикаляме от град на град, говорим с хората. Тук се говори за отцепници от ДПС. Аз никога не съм бил член на ДПС. Ето. Какъв отцепник съм аз? Аз преди 3 години, благодарение на закона за досиетата, който беше внесен в Народното събрание от господин Касим Дал, влязох, прочетох досието на Ахмед Доган и разбрах, че в продължение на 20 години една голяма част от българските граждани от турски произход, българските мюсюлмани, едни от най-големите жертви на комунизма, са лъгани и са участвали без да искат в едно активно мероприятие на комунистическите служби, че гласовете им са били използвани, за да бъде избран президента Георги Първанов, например, който също е сътрудник на Държавна сигурност, приел сътрудничество по време на възродителния процес. Това е абсолютен скандал. Няма такава държава в Европейския съюз, която да има президент съпричастен към службите на един престъпен режим. И това, по ирония на съдбата, да стане с гласовете на жертвите на този режим. Това е цинизъм. И на това трябва да се сложи край. И аз ще ви кажа, че ние имаме страшно много идеи. Тук, докато пътувахме и до Силистра, си говорим за какво ли не, за пенсионната система, за здравната система, за какви ли не неща. Но как да говорим за тези неща, докато в политиката участват хора като Ахмед Доган, като Гюнай Сефер, като Митхат Табаков, като Камен Костадинов, като Христо Бисеров. Трябва да ви изброя сигурно 90% от групата на ДПС и като почнем и по другите партии са същи. Ние не можем да започнем нормален разговор за политика, докато тези хора са в българската политика. И тук ние можем да обикаляме градовете, но без вас няма какво да направим. Без хората ние нищо не можем да направим. Затова се надявам с всяка следваща среща хората да не се страхуват. Не се страхувате. Тя ги е страх много повече от вас. Ние нямаме какво да губим. На мен няма какво да ви вземем. Нямам бизнес, нямам нищо. Могат
да ни вземат само достоинството и ние не трябва да си го пазим. Само това не е останало. Затова не се страхувайте. Това ми е призива. Разбира се, не към вас, а към всички наши приятели, които днес не са тук, защото вие ясно показвате, че не вие страх на тях. Те имат от какво да се страхуват, защото имат да губят много. Те са спечелили неща, които не заслужават. Няма да си купят летящи чини, това ви го обещавам. И в края искам да се обърна към вас понеже си говорихме и с приятели за местните избори, какво ще става, алтернатива и така нататък. Ще има алтернатива на местните избори. Но въпросът е, че света няма да свърши с местните избори. Трябва да се мисли в много по-далечен план. Ние наистина нещата са назрени и ние трябва да променим България. Видяхте, че българското общество около скандала с изцепките на Волен Сидеров, около джамията в София, обществото реагира еднозначно в тази ситуация. Външните сили реагираха еднозначно. Това означава, че българското общество вече е готово да поиска една нормална политика, без чингиджийски манипулации, без активни мероприятия на службите, без Ахмед Доган, без Иван Костов, без тези хора. До тук! И съм сигурен, че първият удар ние ще го нанесем на местните избори, но следващия и по-силен удар трябва да последва веднага след това на парламентарни избори и така нататък и така нататък, за да може наистина да се променят нещата. Радвам се, че съм сред вас, съм сигурен, че още дълго време ще се виждаме. Благодаря. Нека да преминем към следващия говорител. Човекът, когото също всички от вас познават. Това е бившият председател на НДПС Корман Исмаилов, по-настоящем независим депутат в Народното събрание. Корман, заповядай. Добър ден на всички. Благодаря за топлия прием. Искам да кажа, че ми е много приятно да се срещна с вас тук в Силистра, защото всеки един от вас тук е дошъл свободно, искайки да бъде тук, смятайки, че тук ще чуе хора, които мислят свободно, които не обслужват интересите на никой друг, които говорят това, което мислят, и сте тук, за да кажете това, което мислите, без някой да ви кара отвънка или от някъде другаде да говорите нещо, което не мислите, че е правилно. Всичко това е моето разбиране за свободата и свободното поведение като граждани. Защото пътя, по който вървяха нашите майки, бащи, по-големите и тези, които не са тук или са в чужбина, и тези, които не са между живите, които тръгнаха в едни времена, когато нямаше свобода, когато имаше полицейско насилие, когато имаше само една партия, това беше Комунистическата партия, начало с Тодор Живков, и тази партия не позволяваше хората свободно да мислят това, което говорят, хората свободно да критикуват хората, които имат власт, партийните ръководители, партийните секретари, когато не са съгласни с това, което партията казва, или нейните представители, независимо дали те са народни представители, дали са други ръководители, това, което те правят. И ако си беше позволил човек в тези години да направи критика на някой партиен водач или на партията, тогава той директно отиваше на съд, биваше задържан, биваше репресиран, беше изпращан в Белене. Това в такива времена много наши, аз така да кажа, учредители
на партията, симпатизантите, такива, които казаха стига тогава, в тези трудни времена, те поеха един път. Пътищата, те се образуват от ходене. Колкото повече тръгнах по една пътека, колкото повече се влях в тази пътека, тя става един път. Така тръгнаха от поляните, от площадите, срещу тях беше открит огън, срещу тях беше стреляно и загинаха хора, загинаха дори и бебета. Знаете за Тюркян. Този път роди демокрацията в страната и една нова среда, за която всички ние мечтаехме. Среда на свобода, където всеки може да казва това, което мисли, всеки може да участва, да допринася, да има различни партии, да има различно мнение, да има различни хора, да има различни религии, различни фирми. Обаче с времето, сега това, което виждаме, е, че нашата свобода пак се ограничава. Ще ви дам примери за това нещо. Днес в парламентарната група на ДПС не може да говориш неща, които председателят и няколкото човека около него не искат да чуят. Това може да са неща свързани с корупция. Има ли корупция в ДПС? Взимат ли се политически комисионни? Правят ли се далавери на закрито, не пред очите на организацията на нашите членове и симпатизанти? Взимат ли се комисионни с упражняване на политическо влияние? Когато казваш, че някои наши министри са направили грешки, когато казваш, че някои хора не си вършат работата така, както трябва, включително и това, че са народни представители, не ходят на работа, тогава ти си заплашван, тогава ти не си харесван, тогава ти си изолиран. Добре, че живеем що горе в свободна страна и не ни пращат за това в затворите. Защото тук между вас с някой се запознах, дори и познавам, има хора, които са лежели там. Когато бях на Демир Баба Тайке преди няколко дена, на празниците, на честванията, във връзка с майските събития, там при мен дойдоха едни здрави момчета и ми казаха да се махаш от тука. Викам, чакайте, аз съм дошъл тук в една свободна страна, на никой лошо не правя, имам свои позиции, издигам един лозунг. Който го е страх от този лозунг, значи той има проблем. И го попитах, ти кой си, кажи си името, милиционер ли си, какъв си? Когато на висок глас го попитах тези неща, той се оплаши и тръгна настрани. Този човек беше един от мутрите или ченгетата, съвременните, на една партия, която се страхува от тези въпроси и поставянето на тези проблеми. Една партия, която някога сте я нарекли, някои от вас са тук учредители Движение за права и свободи, в която в момента свободата не е ценност, където правата са за едни, не за други. Едни имат право да взимат комисионни, едни имат право да не ходят на работа, едни имат право да уволняват, да назначават, да заплашват, да колят и да бесят, да разпределят порциите във властта, без да дават сметки и отчет на никого. И те са постоянно там. Но интересното е, че тези хора и преди, в комунистическия режим, те пак са били на едни хранилки, за които те говорят днес. Кой имам предвид? Имам предвид един от най-видните агенти, председател на Движението за права и свободи, Ахмед Доган, който 1974 година става сътрудник и получава заплата, където Държавна сигурност казва, че това е неговото семейство. Той е преместен от един университет в други университет. Държавна сигурност му помага да си направи аспирантурата, тя го обучава, тя го подготвя. Един ден, за да го направи председател на партията, която се казва Движение за права и свободи. И тези хора
както и моите бивши колеги, които са днес отвън и които ние поканихме тук да дойдат, да кажат какво са правили, какво правят в момента и да дадат отговори на тези проблеми, които ние поставяме. Да си кажат мнението. Но те тогава какво са правили? Те тогава са писали доноси за тези, които са казали, че са недоволни от политиката на правителството, тогава комунистическото, от репресията, от това, че им се забранява да ходят в джамиите, да изповядват религията си. Независимо дали са християни, защото и за християните беше забранено и да ходят в църквите. Те са писали доноси и тогава са идвали едни други служители, са ги прибирали тези хора, уволнявали си ги там, където работят, водени са дела срещу тези хора като някакви вражески елементи, като елементи срещу държавата и техният живот е бил съсипван. Има много такива. Много от тези хора след това са били изгонени, прокудени от страната. Те са в Турция, те са в чужбина. А това са хора, достойни хора. Сега те пак са на власт, те пак са недосегаеми, те пак държат лостовете и ние казваме до кога. До кога ще има такова безотговорно поведение? До кога ще стоите на тези столове без да вършите това, което трябва да вършите? Това, за което хората през тези години ви подкрепяха. Подкрепяха ви да ги защитавате, да гарантирате една среда, в която всеки да може да се развива сам, спокойно, да прави това, което може по най-добрия начин, без да зависи от някакви деребели. Обаче тези хора са свикнали всичко от тях да зависи. И когато имат тази власт, те за нищо на света не искат да я предоставят на друг. Те в момента разполагат с много големи парични ресурси, с много пари. Те разполагат с медии, те разполагат с много фирми. Те имат назначени свои хора като кметове, дори понякога и като началници на полиция. И те са силните на деня. Възможно ли е това да бъде променено? Да, възможно е да бъде променено така, както беше променен режима, който беше преди 10 ноември. Режима на Тодор Живков и на Комунистическата партия. Имаше външни фактори, перестройката, имаше и вътрешно, страшно, много голямо недоволство. Сега ние точно това виждаме, когато обикаляме страната и правим подобни срещи, че наистина има едно много голямо недоволство от хората, че те казват, до тук стига вече, до кога тези? Когато и ние бяхме част от тази организация, защото искрено и силно вярвахме, че това е пътя да постигнем едни по-добри условия, да направим живота ни в селата и в градовете по-добър. Но какво аз лично видях? За 20 години аз видях, че богатството и живота на тези малко на брой хора, 20 на души, за 20 години така се подобри, а на тези, които ги избират и продължават да ги избират, не се променя толкова. Виждаме, че тези хора, когато дойдат по места, се карат, заплашват, обвиняват, искат гласове по избори, а на тях никой копче не може да им каже. Никой нищо не може да им каже, да им потърси на тях отговорност. И си казваш, това нещо не е нормално. Защо това нещо е така? Това нещо трябва да се промени, защото нещата просто не върват на добре. И това, което аз усещам и виждам, че подобни проблеми има не само в нашата партия, чието лого са маслиновите клонки и трите букви ДПС, което смятам, че към момента е много силно замърсено. И това посъветват другите си млади колеги от парламентарната група. Казах, приятели, вие сте млади, вие не сте забъркани в тези бакии.
колкото по-дълго стоите в този казан, толкова повече се мирисвате на катрана. Толкова повече ставате маша в ръцете на тези хора, а те зад пердето си въртат далаверите и игрите. Виждам, че и в другите партии има подобни или същите проблеми. Обаче, така както на времето от нашите среди, от нашите региони тръгна протеста, тръгна бунта срещу режима, тръгна неподчинението, хората изоставиха реколтата, казаха не. Ние за този репресивен апарат, за тази репресивна партия няма да работим в ТТЗ-тата. И тогава започнаха сериозните промени. Излязаха и други хора, и българи, и християни, подкрепиха тези протести. Днес на честванията на майските събития не са канени, не са поканени всички християни, дисиденти, хора, които подкрепиха тия протести. Те са изолирани по начина, по който бяха изолирани всичките автентични борци за права и свободи. И тези хора, за които ние днес говорим, те заграбиха всичко това. Те заграбиха всички тези постижения. Това, което аз искам да кажа, разбира се, съм тук да отговоря на вашите въпроси, да чуя вашите предложения, идеи, оплаквания, като народен представител в това число, е, че наистина силно вярвам, че вече е дошъл момента и нещата могат да се променят. Това няма да стане след 2, 3, 5, 6 месеца, няма да стане на тези местни избори. Обаче нещата тръгнаха, нещата се отпушиха, вече не може да се мълчи, вече трябва да се търси отговорност и ще се търси отговорност. И един ден, когато те слезат от тези постове, ще им бъде търсена отговорност. Ние ще им търсим отговорност. Защо колегите Сефер и Табаков не могат да дойдат тук днес да им зададем въпросите, които искаме да им зададем? Защото те до сега никъде не са изказали позиции и мнение по нито една от темите, които поставяме. Първо постави господин Дал, и когато той ги поставяше между нас, между колегите ни в парламентарната група, 10-15 човека бяхме съгласни, изведнъж всички се оплашиха и се отдръпнаха. А това са народни представители, избрани хора, които вие избирате, защото са смели, защото са честни, защото са достойни и не ги е страх от нищо и няма да си правят някакви дребни сметки, за да спечелят някакви малки дребни ползи и дивиденти. Но се оказва, че те в момента биват подчинени и заплашени. Не един му обещали да стане кмет, други има някакъв малък бизнес в общината и го е страх, защото ще му съсипят бизнеса. А какво остава за обикновените и малки хора по места? Ако ти на някое събрание на ДПС кажеш, господин кмете, такива неща каза, защо не ги направи? Защо говориш тези неща? Защо плашиш хората? И той после каза, ти защо говориш срещу ДПС? Не говориш срещу ДПС, аз говоря срещу тебе, господин кмете, за това, което ти каза и което ти направи. Аз нямам нищо против ДПС. Не, ти говориш срещу ДПС, айде изключа. И сега и ти уволняват роднините, и ти заплашват и така нататък. Ето тук са достигнали нещата и аз вярвам, че промяната предстои, тя ще се случи, пътя ще е дълъг, няма да е лесен и след всяка измината среща, след всеки изминат месец, в обществото ще се усеща и самите вие ще усещате, че назрява енергия за промяна. Моята молба към вас е от тук нататък, като излезете, като се срещнете с близки, приятели, познати, да поставяте тези въпроси, да убеждавате, че трябва да ставаме все повече, за да успеем да променим нещата. Аз ви благодаря, желая ви здраве, желая ви успех и много щастие. Благодаря. Корман.
дадем думата на един автентичен борец за права и свобода, на депутата Касим Дал, на човека с открито лице, да имат малко хора, уважават българската политика. Уважаеми дами и господа, уважаеми гости, скъпи приятели, виждам сред вас много мои приятели, уважаеми братя и сестри от регион Силистра. Аз не за първи път идвам в Силистра, познавам региона много добре. Още 93-та септември месец, 94-та година. Тук дължа да кажа, че тогава изключихме от партията Вине Сефер. Знаеше се за какво. Но за съжаление, после го върнаха на бял кон. Така стана. Скъпи приятели, днеска, където отиваме и днеска сме дошли пред вас да говорим истината. Да говорим за статуквото, да говорим за политическите сили в България и най-вече за Движението за права и свободи, където не може да се чуе различното мнение, другото мнение. За съжаление, в Движението за права и свободи лидера говори за имунната система. Имунна система има за хората, които петнят това име, които са предали каузата Движение за права и свободи, които са станали синоним на далавера, на политическа корупция. Не трябва само да тигаме нещата, принадлежността им към държавна сигурност и структурите на тоталитарния режим. Защото те с техните действия направиха така, че като кажеш Движение за права и свободи, да се срамуваш, че членуваш в тази партия. Хора, които пропиляха това доверие, пропиляха вярата на хората, които в годините бяха най-много пострадали. И аз съм един от тези хора, които на 22 години, 3 години и половина бях по затворите. И като излязохме, ние вярвахме, че правим нещо много добро. Правим една национална българска партия, където всички хора ще бъдат равни. Всички хора ще бъдат като хора уважавани. А не да минем на днескашния принцип, партията и лидера не могат да грешат, но всеки един, който казва истината, да бъде изключен от Движението за права и свободи, без да се спазва никакъв устав, без да се спазват никакви закони. Ето, 14 месеца, знаете, които следите отблизо нещата, не беше свикван Централния съвет. След нашите действия, писмото ми, тогава се свика. Сега пак минават, 4-ти месец почна вече, пак не се свиква Централен съвет. А по устав на 3 месеца, поне един път, трябва да се свиква форума, който действа между двете конференции. За съжаление, това не се прави. Тотално се дерибейства. По места, където отиваме,
срещу нас се действат. Няма никаква разлика от шпицкомандите на Атака и, за съжаление, тези хора, които се насъдстват срещу нас. Ние на нито една среща не сме затворили тези врати. Както е за мас-медиите, така и за всички, които наистина искат да дойдат да чуят това, което ние мислим. Нашите тези, нашето разбиране за правене на политика. Никъде не сме казали този да влиза, оня да излиза. Няма такова нещо. Напротив, там, където отиваме, цялата местна администрация упражнява натиск върху хората да не идват. И аз с колегите и с нощи говорихме, вече трябва да спрем с това нещо. Какво значи в 21 век да имаш страх? Вижте докъде сме довели хората. Защо? Защото в тези региони, в тези общини няма инвестиция. Обиколихме, пътищата са тотално разбити. Няма такова чудо. Говорят за северо-западна България, но тук някой дошъл ли е да види какво е направено? Нищо. А имаме 4 души депутати от тук, като слагаме и нашите евродепутати. Аз пък ще ви кажа какво е направено в една малка област, като Силистра, сравнима, Търговище, ние какво направихме? Когато има обща воля, когато се играе екипно и наистина нещо иска да се направи за този регион, резултатите елате ги вижте. Не, че 100 на 100 пътищата са оправени, ама 70% от пътищата са оправени. По европрограмите усвоени са близо 1 милиард лева. И най-важното, в региона докарахме най-важния, най-големия инвеститор в Юго-Источна Европа. 2005 беше им връчен като Тракия глас България. Фирма, която е регистрирана тук, инвестира тук, плаща данъците си тук, работниците са тук, всичко е манипулация, другото, което говоря. Направиха до сега 450 милиона долара инвестиции. И от края на този месец, на идния юни, не на май, на идния месец, почват още 4 фабрики ще строят за 285 милиона. Аз съм запознат и с много големия интерес за регион Силистра, но все някой, за да участва в някаква далавера, разваляше всичко това. И могат и тук да кажа, първо питахме тогава община Дулово, дали могат да ни осигурят 700 декара земя, за да може тази инвестиция в Дулово да бъде. Не сме проявявали местен патриотизъм. Но какво направихме в Търговище? Търговище, кмета от БСП каза, че поема цялата отговорност върху гърба си и през Общинския съвет да прекара нещата. Областния беше от Движението за права и свободи. Министрите от НДСВ, всичките станахме един отбор и решихме наистина проблема огромния. Знаете, че стъклопроизводството в България беше унищожено, нов клъстър създадохме. И тук пак казвам, и суровината е от България. И тези хора, които работят, са там български граждани. Още толкова ще работят. За сега работят около 1500-1700. И всеки, ако беше набрал за регионите по толкова, или 10%, 20% от това. Защото ние говорим кои са тези хора и как
са контролирани, как са манипулирани, но бай Хасан и бай Иван на село не го интересува нищо друго, освен да има хубави пътища, освен да има работа, защото точно с това нещо, с насъщния държат като крепостни селени тези хора. И аз винаги съм се борил, като съм бил вътре, и мога да ви кажа, че Шишеджа, въпреки това ръководство на Движението за права и свободи, направи инвестиция. Никой не искаше това нещо. Защо? Защото няма далавера. Това е. Бенин Пай. Нали, те винаги това питат. Бенин Пай. Няма Бенин Пай. Щом искаш да помагаш на хората, трябва да осигуриш условия за инвестиции. И те няма да бегат. Напротив, ще идват и покрай Шишеджан в Търговищка област най-малко 4-5 големи фирми дойдоха и инвестират. Значи може. Значи може, като има воля, може да се направят тези неща. Скъпи приятели, можем за много неща да говорим, но последната седмица всичко това, което става, атаката на атака към етническия мир, който е в страната, наистина така бих казал стрес на цялото българско общество. И реакциите, макар някъде и закъснели, аз мисля, че ще дадат отзвук. Даже ще променят и те политическата конюнктура в страната. Няма да могат тези хора вече да се разиграват така коня. И от едната, и от другата страна. Аз не казвам, че има някакъв сценарий. Но тези неща, които се събраха, изказването на лидера на Движението за права и свободи в Джебел, след това в Бяла река, Ардин, 2 часа след това да се случат тези неща в София. И всичко това, което последва, и ако не беше особено европейската и световната реакция, много хора се ослушваха и за първи път прецедентът такава декларация се прие в българския парламент, макар че се закъснени, защо трябваше че петък. Най-малкото трябваше първия работен. Тези хора, на тази клика, между около двамата лидери, ние не трябва да позволим. Трябва да се отворим и очите, и очите. Не трябва да ставаме 21 век сме. В НАТО сме, в Европейския съюз. Не трябва този страх, който те ни внушават, да ни ръководи. Трябва да решаваме с ума и разума си. И на тези избори аз съм убеден, че избирателите ще накажат такива партии. И особено Движението за права и свободи. Аз много хора ме питат защо след 20, даже ако гледаме още от учредяването от нелегалната организация, 25 години Касим се осмелява да говори. Аз никога не съм се страхувал и тук мога да погледна всеки в очите и да кажа наистина и сега не ме е страх. И като разбрах тези неща, особено винаги повтарям, може би и банален става, аз наистина 2010 се запознах с досието на този човек. Аз просто се чувствах умърсен. За съжаление и днеска се чувствам така. Умърсен и използван с най-чистите идеи. Защото
Ние всичките бяхме идеалисти. И до ден днешен аз вярвам в доброто, че наистина може да успея. И наистина единствено аз можех да ви говоря тези неща. Защо? В тези досиета, в тези най-долнопробни доноси до чаршафите там, аз познавам почти 95%, 90% от хората. Аз знам как техните съдби се промениха. Аз знам колко майки се разплакаха от всички, от тези действия на тези хора. И извинявайте, поне мъничко от това да бях прочел, аз един ден нямах право да стоя там. Аз трябва да ви казвам, аз съм такъв човек, тези неща на гласа. Искам и още нещо да ви кажа. Тези хора, когато ги избирахме, Салия Ахмед е тук, един от учредителите на 4 януари във Варна на Движението за права и свободи, други не виждам за сега, много добре знаем. Питайте, защо тогава не казват, че се гордеят, както сега? 2011 те казват, не знам дали знаете, че се гордеят, че са били, че са служили. Защо като ги избираме, един от тях не казва това нещо? Един да каже, чисто сърдечно, ето така. А чак комисията, като им тури чатакала, тогава почват. И най-важното какво е? Порива на всички тези хора, които създадоха Движението за права и свободи. И аз никога не съм казвал, че Движението за права и свободи е създадено от ДС. Няма такова нещо. Никъде няма да чуете за такова нещо. А чрез лидера, чрез тази клика Държавна сигурност контролира Движението за права и свободи. И аз се питам, когато ги видя на тези трибуни за майските събития, за малката Тюркян в Бенковски 84-та, за Барутин, когато за 72-та, за нашите братя домаци, за Брезница и Горница в Гоце Делчевско 73-та. И се чудя с какво лице някои се качват там. Той, лидера, почти не отива, защото той сам си говори вече с Всевишния. Хора, които са служили на това да се качват и да експлоатират това нещо. Вчера разбрах в Медовец, Нежветин Хак е бил там. Човек, който в нелегалност създава първата група в Добрич, която после е основа на Турското национално освободително движение, те сигурно и не му помнят името, не са го представили и по име. И всички хора, които сме лежали по затворите, винаги стоим долу, не се качваме на тези трибуни. Защо знаете? Защото са узурпирани от тези хора. Малко срам трябва да има. И ние за това казахме без тези хора. Нищо лично. Защото казват едва ли нещо лично не основно. Не може една сериозна политическа сила да има такъв лидер. Лидер, който не се приема от нито един политически лидер от Европа и от съседните страни. От 10, от 15 години за една среща ми кажете. Тук има толкова млади хора. Нали, ние искаме да участваме в властта. С този имидж, с това ръководство, аз се обръщам към тези млади хора, които са ги докарали от цялата община. На какъв акъл, с какъв акъл някой ще наприеме за партньор? Няма. Така че всичко това трябва да бъде осъзнато. Не може един човек, 5 души клика да продават нашите гласове зад пердето.
Ние искаме всичко да се прави на чисто. Трябва да престанем да действаме като нелегална или като мафиотска организация. Така, излизаме пред хората, поемаме ангажименти, гледаме ги в очите и когато след един месец, след 3 месеца се явим пред вас, трябва да дадем отчет какво сме свършили. Но те нямат и тази смърт. Те могат да съберат няколко платени души, да плащат на гавази, имат много пари, на гавази, които да ги пазят и да мачкат хората. Аз от нищо не се страхувам. И не се страхувам от хората, с които ние сме се виждали, ако не е особено в Шуменско, Търговишко, откъдето съм, нали, на едното място оглавявах листата, от другото съм депутат. Аз не мога да се плаша от тези хора. И днес, като идвах тук, като разбрах колко полиция е ангажирана, не е ли срам за нас това нещо? Ама те да се срамуват. Не. Защо? Ако бяха казали, че искат да дойдат, да участват, да заповядат, даже и няма защо да казват. А те разрешение са вземали да протестират и нека и да протестират. Ние сме хора с широки разбирания, хора демократи и няма да позволим от днес нататък така да се манипулират хората. Аз го казах, на всяка среща го повтарям, на всяко интервю ще го повторя. Този човек не трябва да влезе в аналите като човека борец за права и свободи. Той трябва да влезе като машата на най-мракобесния режим, който е излъгал идеалите, вярванията на толкова много хора. Скъпи приятели, много са важни тези неща, за които говорим. Там няма нито морал, нито семейна традиция. Всичко е разруха. Такъв човек не може да бъде нито пример за младежите, нито образец за политически лидер. Трябва да се отидат и времето им свършва, те ще се отидат. Затова така реагират. Аз се обръщам тук към мас-медиите. Те мислиха, че въобще ни няма. Бяха си заровили главите като Штраус. Но всичко отзад се виждаше какво са. Виждате, един човек не могат да намерят, човек, който малко даже да разбира какво е движение за права и свободи. Кауза да излиза да говори. Дали са думата на Камен Костадинов. Аз не искам на това ниво да падам. Скъпи приятели, наистина журналистите, мас-медията трябва да ги задават, академия да задава тези въпроси. И се обръщам, той Шеин Юмер даде едно, аз там много харесах неговите думи и се обръщам наистина и към другите политически сили. Да спрат с това разбирателство зад пердето. Някой на тъмно да изтъргува гласове. Напротив, с програми, с стратегия, с решаването на проблемите да излязат пред хората и наистина за тези хора, които ги изброи Тома, аз няма да ги изброявам по име, трябва да се махнат. Защото твърде дълго продължава агонията, вече 21-22 години. Все преход. До кога? И е време
без да обиждам дамите, но нали има една така българска приказка, мъжките момчета да се хванем и да свършим тази огромна работа. Оставим ли нещата? Поне ние, които от малко по малко разбираме за какво става въпрос, просто извършваме голям грях към всички български граждани. Не може в 21 век да живеят като крепостни селяни. Скъпи приятели, ние ще продължим да обикаляме регионите, още малко имаме. Минахме към друга тактика. Днеска беше планирано така по-широко събиране, но в другите градове и общини правим по-тесни срещи с 20-30 души. Даже и до там стигнахме, не ги обявяваме, малко нелегално ги правим. Защото само с едно присъствие, кмет на населено място, общински съветник, общински кмет, ако дойде на събранието, тук днеска, даже без да изрази мнение, бива изключван. Да не говорим за тези, които работят в администрация, към община и към други служби. Разбирате ли за какво става въпрос? И наистина се обръщам тук към хората, защото има и много мои приятели, които сме били по затворите. Какво сме направили? Ние сме създали една машина бетер, само с сталинизма може да се сравни, който чете нали история на комунизма. Само тогава е имало такъв терор. И ние всичко ще направим. Ще обиколим всяка община, всеки град, всяко село, всяка махала да кажем за какво става въпрос. Ще го направим. Затова казват, че ни трябва много време. На дълъг път сме тръгнали. За 1 месец, 2 месеца, пак ще повторя за Фейсбука. Те мислиха, че за 1 месец, 2 ще ги принудим да си отиват. Не е така. В арабския свят, даже и Муамар Кадафи може да се свали с Фейсбук, но тест тук няма. Защото такава е симбиозата. Защото такава е симбиозата, те ще се борят на живот и смърт. Както те мислят да запазят този чадър. Защото видяхте ли колко е срамно един лидер да говори за чадъри, за ясли. Най-големия ясла си ти. Защо? 4-ти мандат не ходиш на работа. 100 пъти поне съм казвал на седмица това нещо. В партията не идваше, сега идва за 2 часа на ЦОП. Каква наглост? Питам. До кога ще ги търпим тези хора? Хора, които, ако реално се гледа по устава на Движението за права и свободи, първи за тях трябва този член прословут с изключването за тях да се предложи. Аз, където обикалям, особено тук в Лудогорието и Добруджата, ДПС е станало мръсна дума. Но какво са виновни хилядите хора, които членуват в Движението за права и свободи? Какво са виновни тези хора, че са повярвали в тази идея? Защото наистина така мислихме, че идеалната партия, така създавана, където всички ще бъдат равни. Особено пък ние изстрадалите не можехме да позволим нещо друго да стане. Но сме позволили. И това е най-страшното. И сега ние се нагърбваме
с, не знам, отговорната, неяма непосилна задача да разрушим всичко това нещо. И ще го направим, ще видите. Ще го направим заедно. Аз винаги се обръщам към младите хора, без така по-опитните младежи им казвам да се обиждат, но сега е тяхното време. Времето на полево, на знанието, на моженето. И наистина те трябва да бъдат, защото са и без така, те нямат задръжка. В добрия смисъл. Не носят това наследство. Младите хора могат да направят всичко това. И ние ще ги подкрепяме винаги. Аз искам само тук да се обърна към моите приятели, които сме били по затворите. Знаете, имаше една приказка и много пъти сме си ги казвали после. Ние сме от лудите. Умните, докато мислят, ние минахме този път много пъти. Лежахме по затворите, някои от нас си отидоха и към младите се обръщам. Днеска пак трябват луди, затова ние ще бъдем отпред. Ние поемаме отговорността, но вие трябва да повярвате и да тръгнете. Наистина трябва да променим това нещо. За бъдещето на цяла България. Защото най-лошото е, като обикаляме селата сега, да виждаш, аз пак с моя избирателен район ще дам. 350 души са останали в близо 2000 село Тръскавец. И всичките са възрастни хора. Младежите бягат. Кой в Германия, кой в Белгия, кой в Холандия, кой в Франция, кой в Турция. Защо? Сякаш има договорка тези млади хора ние да ги гоним, да не им създаваме условия тук да се реализират. Защо? За да може по-добре да манипулираме, да насочваме другите хора. И затова имам апел към всички да излезем 21 век, страха не трябва да бъде оправдан. Да дадем урок на тези хора. Да дадем урок на самозабравилите се, на дерибеите. Защото аз съм убеден, ако нямаше този натиск, тук залата щеше да са тук по шевовете, може би и вънка, митинг щяхме да направим. Но нищо. Аз разбирам хората. Но наближават избори, имаме един кос и на всеки това трябва да се каже. В тъмната стаичка трябва да ги накажем. И аз съм убеден, и обиколките това показват, че тези хора, самозабравилите са хора, ще бъдат този път наказани. Аз ви благодаря. Готови сме да отговаряме на въпросите ви. Сигурно ще има и от вас изказвания. И искам наистина така да ви благодаря в този прекрасен град Силистра на брега на Дунава, че дойдохте, отделихте, знаем какво означава за добровчанеца, за земеделеца. Отделихте време от ден година храна тук. Чапа я пожертвал, нали? Мотиката това днеска е много важно, почивен ден. Дойдохте и науважихте, просто дълбок поклон към вас. Трябва да бъдем
най-важното да си вярваме и най-важното е спечеленото доверие. Това да не бъде. И винаги съм го казвал и ще го кажа някой път, и аз така казвам, аз не трябва на Балканите един политик първо трябва да се научи да казва ние. Защото само заедно можем да победим. Благодаря ви, бъдете ми живи и здрави. Благодаря, господин Гао. Казвам си, Стоян Ципелиев, програм с висше образование. Страхме да говоря така. Искам отделна среща, ще ме приберете. Аз исках да се обърна към господин Корман Исмаилов като бивш младежки лидер. Господин Исмаилов, понеже господин Дал каза, че в бъдещето е в младите хора, наистина младите имат друго съзнание. Имам едно предложение да ни помогнете на младите, на тези, които присъстват за напред, да провеждаме срещи с младежки организации, било то политически, било то неправителствени, да работим по младежки културни програми, образователни програми, модерни технологии, зелена икономика, за да може наистина младите хора да ги завършим по някакъв начин. Защото те наистина имат модерно помислене. И професора мисля, че още веднъж ще потвърди, психолозите казват, когато искате промяна, човек трябва първо сам себе си да промени. Аз мисля, че тази промяна в нашите сърца е вродена. Така че бъдещето е в наши ръце. Благодаря ви. Още мнение, още въпроси? Да, заповядайте. Благодаря, ще се позволя няколко думи на Решен да кажа. Вижте, аз като млад човек виждах моето развитие, реализация в рамките на младежките организации на Движението за права и свободи като партия. Защото и майка ми преди това работила за тази организация и така един по наследство се предаваха идеите и каузите. Но това, което в последствие успях да видя и да разделя, да, партията дава възможност за обучение и развитие на младите хора. Тя ги впряга единствено и основно само по предизборни кампании, когато трябва хората, нашите гласоподаватели, да бъдат добре манипулирани с политически средства, че да отидат да пуснат бюлетините си. Да, когато сме на власт, младите хора са част от банката кадри. Обаче, когато се изкачиш малко по-нагоре по стълбиците и започнеш да раздееш вътре някои процеси, те са по-прикрити процеси, виждаш как младите хора са се използвани. На тях им се дава нещо малко по кампаниите, после пак някои нещо получават и до там. След това вече едни хора, които са постоянно там, черпат резултат от свършената, от денонощната енергия, работа на тези млади хора. Евентуално един ден тези млади хора с надеждата да заемат тези места хора. Но виждаме, че там има хора, които са от 20 години стоят там и имат амбицията да стоят още 20. Ако може, нали, да им се дължи живота до 150. Както и да е. Просто искам да кажа, че младите хора трябва да осъзнаят своето време, място, цели и да карат своята енергия в правилна посока, така че да се чувстват мотивирани и реализирани тук. Аз искам ние да го направим тук. Дали ще успеем? Сами няма да може да успеем. Трябва ни опита, трябва ни знанието на по-големите, тези, които са грешили преди нас, да ни кажат да не допуснем същите грешки. За нас в момента е много лесно, защото ние знаем езици, имаме много по-добро образование, имаме натрупан опит и може да се реализираме и в Турция и в други държави. За нас е много по-лесно, отколкото за вас по-големите в момента. Но това е взаимната връзка и взаимния ангажимент да направим нещата заедно, тук, сега, в интерес на по-малките, които идват след нас.
Да, заповядайте. Здравейте на всички. Казвам се Севдин Молла. Бях обещал, че дойда в Силистра. Приятно ми е. Член съм на ДПС, казвам го на висок глас, за да няма страх. Мен също има и страх, господин Тов. От голямо време съм, от община Силополе, член съм на ДПС от 90-та година. От 93-та година съм председател на местния съвет, след това на общинския съвет, след това 2 мандата председател на общинския съвет на община Силополе. Така че смея да твърдя, че не ме е страх. Моя апел е следния и във Фейсбука съм го писал многократно. Аз не искам друга партия. Аз искам ДПС. Ние трябва да се възвърнем каузата на ДПС и да отстояваме нашите политически амбиции и интереси. Като, щом имат такива разногласия в партията, устава е категоричен. Трябва да се свика извънредна национална конференция. Само така може да тръгнем чисто. Това е моят апел, по местата да се работи по този начин. Ако греша, поправете ме. Благодаря, господин Мола. Заповядайте. Може би да се съберат един или два въпроса и след това ще отговорим. Може ли? Дай на колежката. Казвам се Славянка Флаура. Присъствам още на срещата в София. За съжаление, в момента не са случи дискусията, която очаквах и се задават конкретни въпроси. В този смисъл, понятието алтернативна нова политическа реалност, самото понятие алтернатива, означава решаване на проблема с други средства. До момента обаче, нито в София, нито на друга среща, нито в Кърджали, не са посочени какви са вижданията на Касим Дал с решаване. Как ще бъдат решени, как ще бъде сменена тази политическа реалност? Защото те могат да бъдат решени по най-различни начини. Но конкретно как, какви са неговите виждания, не бяха посочени. Благодаря ви за конкретния въпрос. Втори микрофон. Добър ден на всички. Нямаше да взема отношение, но не мога да се стърпя, ще взема отношение. Казвам се Сания Сюфлю. От област Русе съм, община Иваново. Първо искам да знам колко участника са в Фейсбуката ни подкрепа за Касим Дал и Корман. Искам да се дигнат ръцете. Браво на вас! Значи ме познавате, познаваме се всички. Тогава ми е по-удобно да говоря, по-ми спокойно и ще говоря с чисто сърце. Значи, господин Дал, за първи път видях на Димир Баба господин Доган толкова много притеснен. Никога не съм го виждала такъв. Ама никога! Била съм срещу него, спорила съм с господин Доган. Очи в очи. Нищо, че не съм доктор на философски науки, но аз съм човек, аз съм си дала гласа за него. Дала съм глас за нашите народни представители, дала съм за Корман, дала съм за нашите евродепутати. Преди малко, като казахте, че оттатък е ДПС, протест правят за нас и хората ги е страх да дойдат в тази зала. Дали така казахте, господин Дал? Значи, щом тия господа от Турция са тук нашите брати и сестри, няма страх от граници, няма страх от умора и са тук плътно до нас. Ние, хората, които сме тук, сме плътно до вас, а тия, които са оттатък, никога няма да бъдат до вас. Докато не ви разбират, докато не слязат до нас, да усетят, защото те са свикнали да бъдат като конска паци. Като конска паци казват, това ще правиш, това ще. Но аз не мога да бъда конска паци. Аз съм човек и съм жена. Нищо съм жена, пак искам да се развивам. Обаче искам да се развиват и другите, и младите да се развиват. Значи в момента аз винаги съм подкрепила господин Дал. Той никога не е участвал на супри на ДПС. Аз съм участвала, била съм поканена като общински лидер на ДПС община Иваново и съм била на супри на Доган. Нали, това е само от избор на избор за 4 години, което не съм съгласна. Можех и да не говоря на неговото
Църквата сутрин да му пие едната ракия с шопската салата. Можех и да не ходя, но аз ходех там, за да кажа на господин Доган къде му са грешките. Така ли е, господин Дал? Тук в момента е бившият народен представител на Русе Рейдан Аблекин. Тук ли е Рейдан Аблекин? Нека да го видя къде е. Значи единствено Рейдан Аблекин беше свидетел, когато аз нападна господин Доган пред всички. Пред 8 общини, пред цял областен съвет и му посочи грешките си. И знаете той какво ми казва на мен? Сънесох ти, че си луда. Никой до сега не е казал почти на Доган, това е това, ти грешиш от това. Аз съм луда. Деви съм, ама зърги ли, зър. Това значи, за да оправиш някои люди, трябва да си зъргери, иначе те ще те оправят. Те ще ти унижат човешкото достоинство. Няма да имаш никакви права. Както и човек, хайките, за мен е много. Значи това. Когато аз кандидатствах за общински кмет, ромската махала, милиардер ми казаха така: нас няма кой да ни защитава. Ти как ще ни защитиш? И тогава ми питат: как искате? Ами нямаме си адвокат. Добре, кандидатствам във Варна да уча за адвокат. И сега в момента уча за адвокат. Във Варненския университет. Защо го правя това? Не само за себе си, но и за хората. Искам всички да бъдем равноправни, господин Дал. Искам точна стратегия. Какво ще правим за изборите? Какво ще правим? По градове, минахте през 4 града. Ще минете и през други. Днес от тук ще се излезете, но остават въпроси. Незададени дори ще останат въпроси. Какво правим? Аз как да отида да кажа на баба Айше? Баба Айше, трябва да гласуваме толкова за Касим, да. До сега съм казвала за Доган, дайте. Коли ще ви носим, всичко ще ви дадем. И на каруца всичко стана, се дай да са. Аз какво ще кажа на тия хора? Как тръгваме? Искам точен път, открит път. Кажете го вече най-накрая. Кажете го, ще участваме на избори. Как ще участваме? Нали? Искаме. И ние сме това, ще бъдем това. Скъпи приятели, ние тръгнахме нещо различно да правим. Защо трябва Касим Дал да каже какво ще се прави? Нали за това правим тези срещи? И не са 4. Аз преди малко ви казах. Аз вчера, като тръгнах насам, в Сливен направих среща. Но не ги обявяваме, защото им режат главите на хората, още на секундата. Изключват ги от Движението за права и свобода. Такава среща направихме в Стара Загора, с ямболци там дойдоха, с Хасково направихме. Не ги обявяваме. Останаха само Благоевград и Смолян. Русе, да. Точно. Въпреки, че и с вас правим срещи, и с търновци правим срещи. Вижте, идеята, като минем всички области, да се съберем и заедно да решим какво ще правим. Но аз 100 пъти го казвам, явно не чувате. Нали си имаме доверие? Ние така ще направим във всяка община да има алтернатива. Това не ви ли стига? Това означава, че ще участваме в изборите. Край. Ако сега бием тъпа на как ще го направим, така ще организират, пак ще го плашат хората. Ние си вършим работа. Повярвайте. Те за това са бесни. Дулово отива. Ако продължават така и главеница ще отиде. Защото ще издигнат хора, които за нищо не стават. Същото правят в другите общини. Разбирате ли? Ние трябва да бъдем хората, които няма да избързваме, ще вземем заедно решенията. Ако трябва, за някои общини ще направим отделна стратегия. Има го това нещо. Аз, като съм вземал думата, още няколко неща да кажа.
казах, опитваме се не сами, а заедно. Тук става въпрос за представителите на целия български народ. И българи, и турци, и роми, и евреи, и арменци. Нали казах? Да се съберем знаещите, можещите хора и да кажем стоп на тези, как да кажа, селски хитреци, които от 20 години ни водят за носа. За това се мъчим. Аз много добре знам и моите колеги, че сами нищо няма да постигнем. И тези избори ще бъдат, така да се каже, плацдарм за атака, за сриване на тази система. Ние, много са важни изборите, трябва да спечелим общини, трябва правилните избори да направим, за да можем след това, сега, дали ще имаме 2 години комфорт да изградим всичко както трябва, ние можем, знаеш, че можем, нали? Можем да изградим, но този път трябва да ги изградим тези структури с правилните хора, за да не се позволи всичко това, каквото е станало. Тук не е въпроса стани да седна. Една система даже една мафия местна, да сменим с друга. Ако е така, мен няма. Аз не участвам в такава. Ние трябва така да направим, защото може би като свърши срещата, няколко думи ще си кажем, защото и във Фейсбука някои неща се получат. Много са сложни нещата. Аз не искам да нося отговорност за хора, които вчера съм се запознал, а днеска са с извинение минали зад гърба. Трябва да се внимава много. Не трябва тези грешки да се правят. Казах, ако така ще се работи, мен няма. Аз не съм почнал за това нещо. Аз не искам реваншизъм. Аз не искам хора, които идват само заради едното кресло. Ние трябва да служим на хората. И това е истината. Трябва да бъдем до тях, да живеем с болката им. Аз за това въобще не се срамувам всеки наш избирател, говоря вече като депресар аз, да го гледам в очите. Никого не съм излъгал. Никого. И ти знаеш, когато нещо може да правим, казвам да. Колкото и да ме боли нещо, като не можем да правим, казвам не. Защото почнеш ли да шикалкавиш? Почнеш ли да не гледаш хората в очите, а да гледаш обувките си, значи си свършил. За това говорих. За доверието. Доверие много трудно се печели. И ние всеки ден, всеки час, всяка минута трябва да работим за това нещо. Най-важното в политиката е доверието. След това е морала. Казва, политиката нямала морал. Какво е това? Yüzünü lazım bari kızarsın. Bunu söylerdi. Нали, да се изчервяваш, като казваш това. Не може ние да се качваме на всичко това. Всички си са маскари. Не е така. Има читави хора и ние трябва да обединим усилия да свършим. Но първото условие ще бъдат тези избори. Ще се съберем, заедно ще го решим. Не дейте очаква някой отгоре да спуска нещата. Тогава по-отговорни ще се чувстваме и повече ще работим. Това е истината. Благодаря ви още веднъж. Благодаря, господин Данов. Заповядайте. Добър ден, добри дошли. Господа народни представители, добри дошли, уважаеми участници в дискусията. Казвам се Елисалта. Всички знаем как се роди движението за правата и свободи. С колко мъки, с колко трудности и с колко човешки живота. А можахме ли да го опазим?
бизнес център, ако може тай да се каже, но и не може да се каже бизнес център, защото тук се случваха всички задкулисни сделки и безредие, беззаконие и корупция. И какво продължаваме да правим с Движението за правда и свобода? По такъв начин превърна се в една умяща, харвяща гангрена. Искам да кажа и от свое име, и от името на участниците да му благодаря на господин Касим Дал и на екипа му, че аз дълбоко съм убеден, той ще намери сили в себе си, за да излекува тая гангрена в Движението за права и свободи и да спре тая тоталитарна машина, наречено Движение за права и свободи. И също така да го възвърнем в чиста и свята. И нека да повярваме всички в това и да го подкрепяме. Благодаря ви за вниманието. Заповядайте. Да, работи микрофон. Работи. Уважаеми дами и господа, ще бъда съвсем кратък. Аз съм един от основателите на Руското национално-освободително движение и съм участник в важен окръг на това движение. Имах огромното желание един ден да видя в парламента български граждани от турски произход. Да, видях ги. Порадвахме се. Но за съжаление, тези хора, които са в парламента, излязаха хора на държавна сигурност, които на времето накараха да набият. Тогава призовавахме хората да създадем Движение за права и свободи. Днес призовавам директно да им дадем един наказателен вод в изборите за местни съвети и най-накрая тези хора трябва да са малко това нещо. Не бива кой да и да пиете в това. Значи, аз искам да кажа моето мнение какъв политик, какъв защитник на моите права, на моите интереси мога да видя. Наскоро имах удоволствието да се запозная с Корман Исмаилов. Трябва да ви кажа, че този човек почти не ми отдели време на мен. В смисъл такъв. Искаше да се види с хората от моя район, да чуе болката им, да чуе нуждите им, да чуе какво те мислят за сегашното положение на ДПС и на цяла България. Няма да си не представям как в моя район тези хора, с които се е видял, чуе мнението им, го възхвалява в момента. Аз на такъв човек не мога да му изям правото. Ето такъв човек трябва да бъде този, който аз съм дала гласа за него. Трябва да кажа, благодаря, надявам се, господин Дал. Аз вас не ви познавам лично, съм такъв само като име, от медиите. Но надявам се, че тези, които са във вашия екип, на тях им дават добър пример. Те са това хората, които ние гласуваме на тях доверие. Благодаря. Понеже, така като ви видях и малко се притесних и не можах да бях си намислил да кажа една-две думи за нашия приятел Белгин, който му набиха на Демир Бабатики. Че по-голямо доказателство от това, че Ахмед Доган няма нищо общо с права и свободи, да заповядаш на няколко мутри, да пребият човек на място, на което се почитат жертви на комунистическия режим. И след това да излезеш и да говориш за толерантност, за свобода, да правиш възпоменания на хора, които са убити от същите такива мутри. Това е перверзно. Това вече, ако за 20 години сме го карали така. Предният ден да говориш за нов възродителен процес, че ще да има. В четвъртък, само тази хронология искам да ви повторя. В четвъртък Ахмед Доган в Джерел каза
и има опасност от нов възродителен процес. В петък сутринта каза, ще видите какво ще стане. В петък на обяд Волен Сидеров атакува джамията в София. Какво е това? И в събота пребиха белгини. Какво е това? Това е манипулация. Слава Богу, обаче българското общество реагира категорично и показа, че нов възродителен процес няма да има никога. Не защото Ахмед Доган е в политиката, а защото никой няма да го позволи втори път. Българите няма да го позволят. Християните няма да го позволим. Защото ние, християните, отидохме в София и поставихме ние цветята пред джамията. Защото сме вярващи хора. Защото нямаме нищо общо с Волен Сидеров. Както вие нямате нищо общо с Ахмед Доган. Защото не вие сте корумпираните. Не може върху цяла група от хора в едно общество да се лепне етикет и то на хора читали. Аз, кой знае колко не съм обикалял тук в така наречените смесени региони. Но първия път, като отидох в Търговище, запознах се с хора, мен ми хареса, сега жена ми ще ме изгони от къща, аз всяка седмица обикалям и се срещам с вас. И вие нямате нищо общо с Ахмед Доган, само че допреди една година аз като чуех ДПС и викам там кръци мошенници.